всяка година имаме изключително важна задача и това е да запалим коледната елха на София. Преди това организирахме концерт с много изпълнители, с добро настроение, виждате хора на площада, за да започваме да усещаме коледният дух и да си припомним за това колко е важно да има светлина. Не само светлина в града, но най-вече светлина у самите нас. Защото когато ние мислим красиво, когато действаме красиво, когато се стараем да бъдем по-добри, по-топли хора, тогава и градът свети по по-различен начин. И това е времето от годината, когато най-добре си припомняме за това колко е важно да бъдем по-добри и да прекараме време с хората, които най-много обичаме. Тази година елхата ще бъде ли стабилна, защото миналата година имаше проблем с елхата? Всяка година нещата стават все по-добре, така че елхата ще бъде по-стабилна. За момента няма притеснения от общинските съветници за стабилността на елхата. Най-големият протест, организиран последните десетилетия, мирен, млади хора, които искат да имат бъдеще в България. И всичко беше мирно, кротко, с много емоция до момента, в който не започнаха провокациите към 9:30-10, нещо за което се говореше преди това, че се очаква. Имаше авария с електрозахранването и веднага агитките по команда се активираха и започнаха баталните сцени, които гледахте по булевард Дондуков. Но колкото и да се набляга на тези кадри, това не може да промени това, което се случи. Протести не само в София, в цяла България хората излезнаха и то младите, тези, които по принцип много ги обвиняваха, че не се вълнуват от политика, не се вълнуват от обществен живот, но те показаха, че всъщност това се променя и че именно защото те искат да видят бъдеще в България, са склонни да нададат глас и да защитят своите права. Кой според вас предизвика масовите безредици? Кои са тези хора? Казват, те дойдоха и определени хора? Те се виждаха. Те се виждаха много ясно, хора с маски, хора, които беше ясно, че носят предмети, които не би трябвало да са от тях и които не бяха изолирани от останалата част от тълпата. Както казах, това със спирането на електрозахранването стартира всичко и там има много сериозни подозрения, че това е умишлено действие. Много се надявам компетентните органи да си свършат работата и от запалването на кабелите до всичко, което се случи, да има хора, които да понесат отговорност, защото такива действия нямат място в града. Следен въпрос, каква е координацията ви с СДВР за масовите мероприятия? СДВР казвате да прекратите, когато става дума за ескалация. Как работи системата? Ние разрешаваме протест. Не го разрешаваме, съгласуваме го. Съгласуваме го на определено място, при определени правила, до определен час. Ако има проблеми, следва писмо от СДВР, които молят да се прекрати протеста и ние реагираме, като аз разписвам заповед за прекратяване на протеста. Вчера не е имало искане за прекратяване на протеста и той се проведе изключително мирно и културно там, където трябваше да бъде. Беше по-голямо от очакването, но въпреки това там ексцесии нямаше. Ексцесиите бяха в последствие и извън часовете, които бяха заявени за протест. Той беше заявен до 10 часа.